Мои мили съселени от село, ще ви покажа едни въздушни възглавници с отиени против вибрации на един Ford Transit, който Ford Transit по принцип е с 12 зад, вида задни мостове, може да са повече. Ела малко. И поради това е много трудоемък и много неприятен, дръж само докато сляза. Много неприятен и трудоемък за работа, поради което нас ни затруднява да ви вземем бързо парите. Нали, не е проблема в това. Проблема е, че на нас ни става по-трудно да ви вземем парите, което е направо неприятно. Друго е веднага да дойдете да си дадете парите, а друго е ние да се мъчиме да ви вземем парите и да страдаме и да работим отгоре на всичкото. Сега, този Ford Transit е кемпер и сега ще ви покажа как изглеждат възглавници, направени на Ford Transit кемпер. Ето, виждате. Първо, прихваната към града отгоре, виждате как интелигентно е направено, включително с силикон уплътнено. Как е направена една връзка между шасито и прихванато с болт и як. Нали? И виждате, което е много по-интересно. Тук има чакайте, от коя страна ще бъде по-лесно, може би от тази. Виждате, пусната една планка, която, ето тази планка, която свързва горната планка на възглавника и стабилизираща штанга. Значи всъщност сваля се стабилизиращата штанга, под нея се слага една планка, която се огъва отгоре и за която се фиксира възглавницата. Ето, вижте как изглежда красиво, интелигентно. Разбира се, не е красиво като нашите колежки от дружба, нали? Но приятно за гледане. Сега не е като, нали, сутиена на някой си, но във всеки случай това представлява едно естетическо приложение на въздушните възглавници, които М-комплект монтира и предлага на Форда. По принцип е, ето виждате сега, много важно е да знаете диаметъра на задния мост, дали Форда е с една гума или с две гуми, нали, защото тук в случая, ето, тук има приспособление, което се казва кантар за задните спирачки и по някой път този кантар мести и да се така. Благодаря ви, приятен ден от М-комплект Костимрод и всичко хубаво.